И така. Какво става, хора? Днес ще цъкаме новия сезон на Fortnite. Преди малко буквално изиграх една игра само за да го разгледам. Готине, честно си го кажем, готине. Ето малко ме дразнат скиновете в Battle Pass, но все пак трябва да му на всичко. Добре, ще се целят още в началото. И разбира се, аз не мога да го целя. Ще съм толкова неточен, да. Той не точно, винаги е неточен. Черния си подобра има. Къде да скочим? Айде като за първи клип на този сезон ще бъде Tilted Towers. Добре, пак ми кача интернета в използва. Преди малко беше така. Красив. Снимахме малко. Доста цепи. Да, намерих легендарния щит. Поне чувам, че този сезон много трудно се намери щитовете. Да ми тепи толкова много. Хайде да, вземи ги. Къде сме? О, долу сме. Бе, това цепене, как да стане? Не, пичовете. Само бега. Ти му предлагаш помощ. Защо на кирка, бе? Това цепене. Не успях да го убия. Не, още няма го пия. Всъщност се скрия за една секунда. Тук е така. Коментарите, ако можете да кажете какво мислите за новия сезон, дали ви кефи и дали да продължа да качвам. Как съм започнал да качвам на 3 месеца. Ще е добре това цепене, да. Добре. Пак отгоре ми показва, че ми е жълт интернета. Би трябвало да цепи толкова много. И разбира се, веднага имаме човек, който вече е вътре. Обича не мога да видя къде е. И то това цепене как да го видя? Пича да ми е от мене, бе. Не пича, бе, бат. А, не го е. О! Перфекчот. Мамка му. Фак. Аз ще направим още една, че ще стане твърде къс. В това време дето съм играл. Там вече може да започва да качвам и с един мой приятел. Добре, благодаря, че ми казахте, че съм с това.
Чакай да си видя FPS. 45. Не ми е още един приятел, който се късва в момента. Ако искате, мога да покажа в някой клип какво точно имам в акаунта ми. То като се личи, че имам някакви работи. Добре. 20 000 XP от какво? Ничего почекам. Колкото разбрах, са върнали гномите, които са спръснати из мапа. Добре, ще скачаме дъсти. Ома, добре. Тук че сме живи, я бих ще си намерих. Уникат цеп. Пича просто трябваше да изчака да се махне, след това си чупи дървото. Окей. Оп, втора жертва. Ема просто ми е уникат. Оп, почне биг шилд. Добре, поне за сега не цепи толкова много. И не трябваше да се обаждам. Предимно ще е добре да се намери някой помпа. Да, червен интернет. Благодаря, игра. Таймика не ми трябва. Тук виждам някакъв удивителен знак. Реде. Говорим за гномите и опит е един прас. Това така му чест. Показахме за помпа. То сигурно няма. Едва ли това бяха всички хора на дъсти? Добре, интернета пак не стана сложно. Не, стреляй, бе. Трябва да си го махна, това ми взима автоматично работите. Къде се пипича, бе? Хайде. Пич, имаш епик помпа. 6 щита. Окей. Просто можеше да се ме убие, ама не знам, че ме да направи. Те ще махна... Добре, явно тебе ще те взема и... Те гранати. Оп. Там чумбой.
тук ли го чух боя? Или е оттам? Добре, браво, че не ми взе фул ден, защото просто щях да се самоубия. Ето къде са се допили. Сигурно маняка вече няма. Бай, аз са строили, както виждам. Охо. Как съм ти го... Човек. Ти сте ми взимали целия щит, бе, бате. Стига, че и трудно се намира и вие ми го изимате и целия. Тук виждам някакви боксове. Стъпки! Да! Перфект! Ми за жалост, това ще бъде от клипа. Без това много не ми се играе. Буквално прекалено ми идва. Не забравяйте, пишете в коментарите дали искате още да качвам на тази игра. Нищо, че ми е омръзнала. И да, това ще бъде за този клип. Айде.